Добро утро! Това е тази сутрин по BTV на 9 декември в Банско. Една голяма част от нашите зрители, предполагам, са празнували вчерашният 8 декември. Освен обаче приятно и приповдигнато настроение, вчера имаше и проверки за сертификати. Разбира се, в тази ситуация на COVID-пандемия няма как разсрези и полицията тръгна обаче и Ирина Жерева. Ето каква беше атмосферата в курорта в деня на студентите. Първите минути от купона дадоха старт на проверките. Те си ме проверят, обаче искам да си ги подготвят. Не, тук готови сме, готови. Всичко ни е готови. Да, да, да. Окей, добре. На входа контролът е строг. Ти има ли до сега нарушения? Не, няма. Как върви вечерта? Добре върви вечерта. При минусови температури на някой им е горещо. Как се чувстваш? Ще ти ли е студено? Ами малко ми е студено, да. Ама за снимките... Имаш ли зелен сертификат? Да, имам, вакцинирана съм. Провериха ли ви досега в заведенията? Да, провериха ни още на входа. Какво си пожелаваш? Пожелавам си най-важното да съм здрава и успешна. Нарушения няма. Всички персонала с редовни сертификати, всички клиенти, които влизат, също са с сертификат. Проверени са всички, нарушения на този етап не са установени. Как по-успяхте да проверите толкова много клиенти? Всички ли проверявахте дали са с фалшиви сертификати или не, или дали сертификата е техен или на чуждо име? Полицията изисква лична карта, ние сме с двама полицаи, абсолютно всички са показали личните си карти. В следващото заведение ни допускат вътре. Честит 8 декември. Как се чувствате? Тази проверка притеснява ли ви? Всичко изрядно ли ви? Няма проблем. Аз съм си изрядна. Чувствам се страхотно, с готина компания и смятам да се изкараме добре. По принцип аз съм си малко притеснителен, но нали, тъй като съм си вакциниран, няма от кого да се притеснявам. Попитаха ни дали имаме сертификати. Ние, понеже всички имаме, не ни е проблем. На всички студенти беше поискан сертификат, както и лична карта, за да стане ясно дали сертификатът е валиден. Значи направена е стройна организация, всичко е под контрол, виждате, че няма проблем. Органите на реда си вършат работите, ние съдействаме с каквото можем. Коя година студент си? Ами първа. За първа година и ковида, първата година още. Еми, какво да правим? Такъв ни е късмета на набор. Айде за всички студенти! За тази Ирина Жерева.